Здравейте, ютубъри и ютубърки! Отново съм тук и обещах, че ще ви разведа изкичало. В момента сме с едно момиче Габи. Ето я. В момента... Чайте. Така. В момента ходим по нашата улица, както знаете, ето я къщата ми. Ето я. И, нали... Обещах ви, сега ще поразведа с някой. И ще се върна като стигнем от тях. И така, относно тук, сега ще напиша една задача на един приятел. Значи, по 6 по плюс 60. Я говори нещо. Ами, в момента я пиша дръпница, не ми я химикала. Сега ще му покажа как се решава, защото той е малък. И от той изваждаш той и получаваш колко е. И той е хикс. И той е хикс. Го заместваме с 20. И това е нещо. Ето сега ще я покажа. Ето сега. Това тук е хикс. Това е тук е плюс, това е 60 и равно на 80, това е хикс равно на 80 минус 60, това е хикс равно на 20. Плюс по-скоро, лично. И? Не знам, като сетим нещо да правим, ще се върнем. Добре, решихме какво да правим, ще играем на криеница и ще се върнем, като сме в готовност за игра. И сега тук ще почваме. Аз и на този надпис Жон, нямат право на там да ходят. Ей там долу могат да отидат, където са те. Ей там долу има една процепна. И в ей тази къща ще се крият те. Някъде там вътре или някъде за тези коли. И така почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега ще ги търся. Ами... Дали ще ги видите, не знам. Не знам дали са там. Не са. О, видях някой! Го е там долу, ако го виждате случайно. Го е там. Ако виждате едни крачка има там. Е там. Ти са Габито и Преско. За те ноля на ръке. Аз ще да ги заплюя. Поза Габи, поза Преско. И така там имаше едни кученца. Кеп. И защо? Първо, защо измислено да гледа под колата ми? Не знаеш, аз не ще виждам. Освен крака, разбира се. Ами, аз го видях сам. Той едва се видя на камерата. Аре да почваме. Ти броиш Преско. И така. Ще се върна като сме в скривалище. Тук в скривалището сме вече. Може би нищо не виждате. И ние сме така. И сега се крием. И ще ви държим в течение за нещата. Малко, ама няма как. Малко ще леко ще помъкнем. Тръпни се, Габи. Един от нас ще се преби и чоп. И хора ще се преместим у нас. И се върнем като сме у нас. Е горанения до мен. Кой странната бе? Ето я, и там ако видяхте оно и зеленото. Просто не се сега тук сме
Има доста места. Има и си направо. Да. Ето, там може да се скрием, тук можем да се скрием. И вече едно място се прохъби. Ей, там можем да се скрием едно хращи за чезонга. Ей, там в ъгълчето. Можем да се скрием. Къде може да кажа? Така, живо отвън. За тъй този камък. Кой камък? За паста. За пейката, под паста. Обаче за маска съвсем. И това са местата. И сравним като започнем. И почваме. Сега ще брои. 10 бал. Добре. Скръм се. Его. Погледайте само ви. Мене ме видяха. Ето, момент току-що ме заплюха. И сега. Не знам колко ще виждат ти. Ама. И заплюха габито. Сега тя ще брои. И очаквайте един нов клип. Той ще е как правим номера. Как правя номера. Ще ги кача в един и същи ден. И чао!